И продължаваме така, това е втора част от нашото видео. Съжаляваме, че първа така го прекратихме, но изобщо не сме усетили кога е минало времето. Съжалявам за това. И ето ще гледаме да ги правим долу-горе по 25-30 минутни клипчетата, да не се по-дълги, защото няма смисъл. Продължаваме се да се търсим къщата, след като... Това клипче сега ви казвам само 30 минути бягане към къщата. Защото може да скипвате малко по малко и по-бързо да ви дава клипчето. Опа, храничка. То между другото моят отровно няма да го ям. Къде е това нещо, бе? Ти да смяташ колко време са там влачали, сигурно 3 дни да си бил бъртал. Това е лудост, бе. Стигаш. Вода виждам. Аз викам направо да почвам да си дървета от тука. Да, ето че дойдето казва къде ти къща. Дянах тъпата гарга! О, просто гага, не съм ре между шамарите. Меша иначе така физиономия прави човек. Право съм я откачил. Гуката гага. А дойдой да си дърво, не гарги. Си чеш гарги ли че? Какво е? Взимай 3. Но... Не 3 не мога да взема. Виж, ще го фърля. Мога правом го бутам, няма. Абе, не бе, утре ще... Това е българска работа, човек. Това е българска работа. Айде да тук виж. Бутайте. Тя къщата ми къде е между другото? Ето е тук. Не, другата тя да сложи. И водата чак се изджаскал. Това е волна. Аз съм човек амфибия. Сега, дай да крафтиш. Опа. Не, наляво. Още, Ти? Да. Сега, правиш се за съчки, за дърва, за камъни и... се направиш и такова. И количка за дърпане на дърва. Моля, като твариш по повече дърва в нея. Тук ще ми основната глупост. Да. Оп. Още 6 пъчки. Не, тук една сопа виждам. Съчки събирам. Те заминаха. Няма там, бе. Трябва да направиш ключка, ти казах. По-бързо става. Да, ти не е готов. Още не, за 2 пъчки. Още 2. Те за водата влизат ли между другото? Няма с идея май не. То може да се правят лодки и таки с амфибии. С къща на тях. Аз вече хепте няма шанс да обичат. Това мога го теба. Бил го човек. Представяш ли си? Кой имаш сега? Мид. Имаш гущери, имаш такъв смисъл. Имаш търкълчи. Ти мога ги удрям с ти. Служи си го на главата. Защото трябва да го опечеш. Чай да фърлям някой гущер се опече. Трябва да падиш огъня. Първо ще махна това от мен си. Чай се опече. Вземи ли служи още един? По 10 гущери да се пикат. Един е първ. Как? Или по един най-годен ще чеш. Стаи да се пикат и някъде. Те костенурката. Имаш сникерче. Дали си сникерче. Те сега ще сгорят, човек, като ги стоя. Те не могат да изгорят, бе.
Да. Идите. Не, с цени можеш да ги вземеш. Право мога ги имам. Оставям ги пак, после ще ги взем. Долу не се изчезнат. Тук е мръсните гарги. Ще издат птиците. Айде ще ги насикъсат, брадата. Тя с май не мога ги убирам, само ги чупа. И да виж от сега. Хога, виждам. Къде? Там. Човек ти привижда... Его ти виждаш ли го? Виждам го аз. Гледай как... ще ги... Кликни и изчезне. Куда клик? Ще ги щупа. Не, пак ще можеш сега. Ти да думкаш да те чуят всичките, че така. Те не се опашат. Те са много. Колко да са много? Ще видя ли го? Много. Ето къде. Мръсни си. Че я съм малко Всички ти ги откачи. виждам. Той го построи. Това е вътре. Не тебе. Измисли да е готова. Се са поставя, ама... Я. Някъде там са, ама. Я дайте все пак. Беля. Извинявай. Направи си за камъни и за пръчки. Също направя. Какво съм тръгнал да правиш това? Са камъни ще правя. Че не ми скочат. Охо. Няма много място в себе си. Някъде тук бяха. Ма се опашиха. Дясна ти е. Къде? Лево. Вие какво става? Те сега любопитни искат да видят коста. Тук новия съсед. Вие голя искате да ти щупат главата, тъй като ги гледам. Той ще му се оборя дрото на главата. Извади му зъбите, бе. Стана! Шшш. Ти аз направо ги побърках. Човек, ти ме заслепя. Аз както е част от играта. Този направо го побърках. Ти си официално труп. Официално си труп. Нямаш много място. Аматьори. Да го. Защо да ме превзима. Още една кличка. Трябва на правото ние с дето ги палиш техните части и те се плашат. И не идват. Да, то от клички и главите ли ги събра. Докато се течеш на дърво. Какво блъска не си. Шш. Чуваш ли нещо, бе? Твоя се споти. Се. Вече имаш място си. Ще капнем един гущер, бе. Аз се забравях, че имам гущери тук. Гущерчета. Не взяваш ли, бе? Да. Не съм го прибрал в себе си. Ще е един по-постоянен огън, но си тива после.
Ще се измиече. Нещо мърсен, не се струва. Като бъде срещу слънцето и камерата да ги светва. Не. Чая ще ми направим още някакви работи. Кои са съчки? Съчки са били за... Не бе, биве. Някога не е там. Стикой. Вече ги видиш като могат. Даже не знаеш къде ги видиш. Аз знам перфектна логика. Не съм сейвал между другото скоро. Не взема да сейвам. Няма е лошо. Това се запръхтя малко, не се струва. Не виждам, бе. Това е защото си сляп. Не, гагите, да, какво става. Те ще ми направим между друго. Да видим. Опа, си го бъркал. Weapon. Weapon. Стълби. Тиз бе, дед ги плашат бе. Те са най-вдясно. Егиди. Е това. Това е просто. Те не ги слагай тука. Трябва да са надалеч от къщата ти. Далеч. Да, може ги плашиш до къщата ти. Не с кой гората ще ги плаша. Може да далеч, да може по-далеч да ги плашиш. Камък и дърво. Може камък, ма. Е така май. Хоп. Сега го запаля. С запалката го запаля. Не толкова ти сгори, няма да се страхуват. Няма. То не може да изгори ти. Да, работи събрахме. Ще я сиваш. За помощ. Да. Сега. Сейфче. Чакай го нахрая. Няма ли са? Не се насочила. Да. Май да вземем. Гади. Това май е края на първата част. На втората част. Май. Где ги хората? Виждаш ли ги е там? 13-та минута, бе. Да кажем по 20 минути ще го кажем. Че аз не виждам, бе. Где да знам, че са 13. Значи излагах, не е края. Може. Сега ще ги набия, те си свършваме. Сега ще го набиете. Те с няги... Вечер, защо ли севаш? Те с няги бия, по-скоро се събуда. И сега се събуджам, сега те са ме оградили, ма пречукват. Майко. Ако се еба играта смия. Не може да севаш. Съобщават ти, че има еними там между другото. Огъня ги привлича, да ти кажа само. По-скоро трябва да ги плаши. Най-силното място е водата, винаги е било. Да, привъртай, не можеш да поричаш винаги. Виж, че му събужда. Малко.
Човек не може да занимава, стои, се строи къщата. Застоиш къщата. Аз. Виждаш ли го, бе? Майко! Как е, бе? Майко, къде са тези кучки? Как вият? Гледай грамотевицата, видях я. Видяхте на грамотевицата. Разбираш ли? И още има. Жив е. Степко, да чуеш? Значи, в този смисъл, че имаш чупи отбой. Това беше някакъв много безсмъртен. И хапчета взеха, не свършват. Не знам кой ще правим така. Охо, пак ръфаш нещо и... Време да се найде гърдайте малко. Да. Но е много хубава. За кой вашите зъби? Да. Те трябва да с зъбите са грида бухалката и да лежат. Сега. Първо съм да спа. Ти вече побива. Стана, нощ новината да паднахме. Да, 3 май ги убих. Това ще го туря тук до къщата си човек и тук ще го запала. Ти ме лъжиш, ма. Нямам глава. Бъди се отсечи. Не, сега се отсечил. Тук някъде има един, дето го убих малко. Майка, как се отсечи? Точно ли как да? Айде го. Какво дойде? Кайничка нямаш, кайничка. Запалила? Като дойдат, тогава ще го запалня и те ще избягат. Да. Какво е това? Още едно. Той е заешко. Не, той е костенурско. Май не го взете костенурско. Костенурско? Компас. Добре, мога комбинира между другото с някакви. И да се лъжа. Да, скоро ще се комбинира пак нещата. Но нямаш такова явно. Или май трябва да го махна. Не. Не, още нещо ще трябва. Май ни монети ми трябваха. Така, какво име? Семена. Може да посееш нещо. Ти лекарства можеш да се правиш май от билките. Може да му, ама. Егри билки си долу имаш някакви билки. Ти му се правят с тях. Не видя ли? То ти списа Medical News. Medical Car. Да, е служил от другото цвети. Medical. Сега ще направим, ба. Аптека станах. Цяла аптека. Те се сготвят ли днеска? Ще строя къща, ме, Или първо нещо друго да направим тук? Тук коло стана да направим, я? Какво беше това? Някакъв череп. Лампа пише, лампа. Капан му да направим. Дали са хващат животни тук те? Я да идем. Вижте Animal Trap, той е за зайци, за гущери, за гути. Ще го сложим тук те.
Те изчезва Артем. Оставя да са фанат. Това бурче. Оп. Тридесет едно таки с майко. Цял ден тук те ще чукам с брадва. Като някакъв калвач съм човек. Това ще една по-лова брадва, ма са да видиш някъде по плажа. Ти ги мят. Уди калач. Сега са фай някой заек в този капан, ще е някакво чудо. Те са сини работи, някакви билки ли са? Мисля, че това ще трябва да идем малко костенурка. Още една костенурка. Давай. Дай се фанно. Иска да избяга, обаче не може. Те най-лесно за ловували, май. Ти направо... Сигурно е много тежко с костенурка. Толкова трудно се влачиш. Мъчи се снима до водата. Вие се едно отиве след пянска вече. Дали мога да я бутна? Същата работа. Не мога. Оп. Взех ли другото, не знам, ама. Пак се отцапам. Не, айде сега. Няма много. Макети. Бъди се отчипай. Не слагай да печеш другата, че бавно става, ти виждаш. Той е този. Аш! Коснурката я вземи! Къде си мислиш, че отиваш ти, а? Аля? Ела ме тука, бе. Майка ще шамари би. Май ще лови с малко на това има. Малко хапчета. Майка шамари би. Сега като го запалиш, малко го подклади. Съси. И кугът. Няма коснурка. Пари имам. Подкупи тези си идиоти да те бият. Дай 5 долара. Да. Да се чуят. Ще много хубаво ми пука ще звят пари. Сега да се фаним заека да направим капана. Се надявам, че като направиш капана няма пакет. Няма. Ще имам листа, ще паса тук как... Когато беше по-стара версията и съм играл, се направих къща там, където имаше много гущери между другото. Ти обаче горе. Да, сега вече сигурно. Обаче взех да си мисля, че те привличат разни работи. А не ги плашат. Нещо. Видях още по-лесно. Къде? Точно дето това на народ трябва да ми е. Ще... Нищо не виждам. Имаш. Те бягат, не знаеш.
Остава да фанем някакво животно. Примерно заек. Или човек, да знам. Човек, да. Му е се ловът. Ще го помним и ти. Те. Аз винаги палил водата с инциденти, които... Ще да къде идем. Ще май няма храна. Те с не мога да ги издел. Да, къде вализал. Отиваме на лов за храна. Имаш сит, стиги такъв пясък. Не остане. Тя някаква градинка му е с направя. Градинки ти е, човек. Градинки ти е. Сега ще видиш. Пак ти оцелях. Къде бяха обаче? Малка градина. Се взимаш. Майко ся. Дали? Да, няма ги. Няма ги. Сега съм, ще видим да ще порасна. Ево един. Иди. Той деля беше един. Той един. Те ги проричат, не знаеш. Те са огнени, трябваш да ги запалиш някъде маянци, да ги дърпат. Те ще го хлосам углата и тишо. То си ме обижа, много ден ще обижат. Шо не свана очите? Избута му обижата. Взел го, гледай как сопа. Ти на той мога го апгрейдваш с зъбите. Това е някаква бухалка обаче. Ти няма да мога да го... Ти може да се апгрейдва, значи. Ние се слагай зъби. До утре да слагам зъби, не мисля, че стане нищо. Явно се стане нещо друго. Ти не мога. Не. Само си малко зъби. Мога, аз съм апгрейдвал. Ама не знам точно така. Няма капана, не, нищо няма. Той ме търсим гущеря, ще умрем глад. Или каквото дойде, вече трева ще паса само да има. И трева ще паса. Гущерите живут са по скални местности. Тя се отглежда. И какво става тук? Не си въби енергията за огън. Като маваш. Така. Значи, време да включим второто клипче. Това ще е за сега. Сега толкова, Продължаваме по-нататък. че стигнахме на върха на простията вече. Чао.